Здравейте, уважаеми зрители, скъпи приятели! Така си мина и август месец, така ще си мине и лятото, пък и тази година. Но вие сте отново с телевизия СКАТ, наживо с предаването Дневниците на уфолога. Благодаря отново на всички, които ми писахте. Тъй като съм на тема писахте ми, сега ще ви зачета нещо много интересно и след това ще ви съобща нещо много важно. Многоуважаеми професор Стаменов, първо сърдечно да ви поздравя и да ви благодаря за благородното дело, с което сте се захванали. Прочетох вашите книги и редовно следя предаването ви и за това отдавна желая да осъществя контакт с вас. Имам огромно желание да взема дейно участие за спасяването на майката Земя и на България. Ето заради това го чета. Както и в борбата срещу рептилиите за благото на цялото човечество. Разбирам, че сам не мога да направя нищо съществено и затова се обръщам към вас за помощ и активно съдействие, защото считам, че в много аспекти мога да бъда полезен на тази кауза. Притежавам необходимите знания за това и съм наясно почти с всичко. Изчел съм много литература, включително научна, научно-популярна, археологическа, езотерична и фантастична. И откакто се помня, не съм се съмнявал в съществуването на извънземни и земни цивилизации от страна и за духовния свят, за преражданията от друга страна и така натам и така натам. Сърдечно благодаря на господин Димитър Захариев за тези топли редове. Господин Димитър Захариев е от Хасково. Изключително съм впечатлен от приказка или от изречението. Имам огромното желание да взема дейно участие за спасението на майката Земя и на България. Изключителен абзац и най-важното е, че човека споделя искрено и истински желанията си да се включи в една невероятна, така да си каже, акция, която ние сме подели отдавна. За това, че ви бях казал, конференцията ще се състои на 27 септември от 10:00 часа, но ви съветвам да дойдете по-рано, поне с 20-30 минути в град Пловдив, концертна зала на бившия партиен дом. Темата на конференцията – Световното сърце на България, единението на българите и ключовата роля, която трябва да изиграем в хода на нашето спасение. Виждате, и август месец ни поднесе редица изненади по отношение на това, което става в света. Много е прав господин Захариев, както и всички вие, които мислите така. Нашето положение на планетата Земя никак не е розово. И от тук натам ще отворя една изключително важна скоба. Отнася се за един невероятен космически акт. Аз, когато получавам писма от вас, уважаеми зрители, трябва да допълна и най-важното нещо, че особено през летните месеци зачестиха обажданията на нашите сънародници от чужбина. Много благодаря на всички българи в чужбина, които наистина мислите с изключителна болка за майка България. Благодаря ви за тези напъствени слова, които ми дават, за вашите идеи, за брилянтните ви хрумвания. Аз съм сигурен, че ще дадете и концепции. Поканвам и тези от вас, които можете да дойдете на 27 септември в град Пловдив. Тази година, разбира се. Аз знам, че ние ще родим нещо изключително ценно. Преди да обявя темата на това предаване, ще ви кажа нещо много интересно. Бях на изключително важни контакти в Родопа планина, по-точно в Пампорово. Контактите бяха осъществени с невероятна контактьорка. Няма да споменавам името и не е важно сега това. Важното е какво тя направи. Контактът беше изключителен. Щом като по най-важните животрептящи теми, за които аз бех сведущ,
Контакта изключително точно ме наведе на конкретните действия, за които трябва да отговарям, забележете, трябва да отговарям пред тази втора национална конференция в град Пловдив. Мога да ви кажа и да ви разкрия директно кой стои от другата страна. Да, от другата страна стояха група. Най-важният от които това е свети Архангел Михаил. Да е пресветло името му сега и во веки веков. Амин. Защото за енти пореден път се убеждавам в уникалните способности на Майката Вселена да чува и да вижда. Защото много пъти, поне и вие сте ми свидетели от тук, от това студио, нямам представа колко пъти съм употребил името Свети Архангел Михаил, колко пъти съм възхвалил тази пресветла Божия същност, но той ни е чул. И това, което ще ви кажа, България в момента е защитена от пресветлата божествена иерархия. Казвам ви го публично, защото знам колко страдат чистите български сърца, колко се вълнувате всички вие, скъпи приятели, за майка България. Трябва спокойно да приемем нещата, които ще се разразят като буря. Не се плашете от тези събития. Много пъти съм ви казвал, може и камъни дори да започнат да падат, не дай си Боже, от небесата, но никога не трябва да губим духът си, защото е казано, загубиш ли приятел, малко си загубил. Загубиш ли пари, загубиш ли пари, малко си загубил, загубиш ли приятел, малко си загубил, загубиш ли духът си, всичко си загубил. Знам, най-важното знам, че трябваше да ви сведа тази изключително важна информация. България е защитена от пресветлата армада на божествените сили на светлината. Защото тук всичко онова, което касае и е ключово значимо за тази цивилизация, изглежда се преплита изключително динамично и изключително решително в днешното време, тук и сега в това пространство, наречено земята на България. Освен това добавям, предната или по-предната седмица, ето след малко ще пусна видеоматериала, предната или по-предната седмица съобщиха от ООН, че няма къде да се отива, трябва да се признае. В основата на тази цивилизация стои прастария корен на българите. Българите стоят в основата на тази цивилизация от преди 20-22 хиляди години. И че нашият език е свещен и всичко онова, което се върши срещу българите и България ще се заплати. Всеки един си е платил за дяволъка и тарикатлъка, ще си платят и тези, които водят жестокият заговор срещу България и българите. Ето за това ви казвам, скъпи сънародници, че нас ни пази най-великата сила. Помните и помнете много добре. По време на руско-турската война най-решителният момент, шипка, тогава намесата на пресветлият Свети Архангел Михаил, архистратегът на тази вселена, Михаил Небадонски, спаси България, като отля 30-хилядната армия на Соломон Леви и изместният Сюлейман Паша и ги прати на кино. Значи ние днес трябва да имаме мощта на духът си да защитим или по-точно да оправдаем доверието на висшите сили. Защото ако не държим на себе си, ако не държим дори на природата, то нека поне да измием съвестта си и да бъдем изключително отговорни пред пресветлите сили на божествената иерархия. Когато това сториме, тогава ние сме сторили и най-важното. А сега ще премина конкретно към темата. Моля оператора да пусне видеоматериала. Темата за това предаване се казва Агарта, подземната цивилизация. Ще ви кажа много важна информация. Но нека да започнем от начало. Някой вярват, че планетата Земя е куха, а вътре в нея се намира страната Агарта, чиято столица е Шамбала.
На санскритски Шамбала означава място на мир, спокойствие и щастие. Съществуват много врати, чрез които може да се достигне до вътрешната земя Агарта. Някои хора смятат, че има точно 7 врати, водещи до повърхността, които могат да се приемат за 7-те чакри на майката планета, по подобие на 7-те чакри на човека. Смята се, че лемурите и атлантите са построили пирамиди върху тези енергийни центрове. Вратите, водещи до повърхността. Те са в джунглите на Амазония, в Мексико, на дъното на Атлантическия океан, под пустинята Такламакан, в Централна Азия, в Китай и на много други места. Смята се, че в Агарта живеят представители на изчезналите цивилизации, като атлантите и лемурите. Предполага се също, че жителите на Северно Мексико са направили подземия, за да се крият от изригващите вулкани. През 20-те години на миналия век археологът Едмонд Кис изследвал много пещери в Южна Америка, които уж имали вход към вътрешната земя. Твърди се, че там някъде в една от пещерите бил намерен космически кораб, принадлежащ на атлантите. В близкото минало, около времето на Хитлерова Германия, е имало експедиции до някаква планина в африканската пустиня, защото местните племена разказвали, че там имало мрежа от пещери, от които излитали космически кораби. Те били видени и от германците, членове на експедицията. Естествено, тук не може да бъдат забъркани отново и Хитлер и компания. Твърди се, че СС са събирали цяла налична информационна банка за обитателите на вътрешната земя и за технологиите, които те притежавали. После те дали на инженери от отбранителната индустрия информацията, за да развият нови технологии в техният свръхсекретен институт Ан Енербе, който е имал над 30 подинститута. Писателката Виктория Лепейдж описва това чудно царство, наречено Агарта, така. Някъде отвъд Тибет, сред ледените върхове и осамотените долини на Централна Азия, там се намирал един недостъпен рай, място на вселенска мъдрост и свещен мир, наречен Шамбала. Той е населен от адепти от всяка раса и култура, които формират вътрешният кръг на човечеството, направлявайки неговата еволюция. На това място, според легендите, пребивават мъдреци, магове от началото на човешката история. Те живеят в една долина на върховно блаженство, която е защитена от арктическите ледени ветрове и където климатът винаги е умерено топъл, слънцето винаги грее, ветровете са много нежни, а природата цъфти обилно. Само на най-чистите по сърце им се позволява да открият това място, където не достигат злото, насилието и несправедливостта. Не съществуват всички други форми на безумие, които днешния свят демонстрира. Обитателите притежават както свръхестествени сили, така и високо развита технология. Техните тела са перфектни и те посещават своя живот и време да изучават различни изкуства и науки. Концепцията на скрития духовен център на света може да бъде намерена в индуизма, будизма, шаманизма и останалите древни традиции. В религията Бон на предбудистки Тибет Шамбала е известна с името Олмолунгрид и извинявайте, приятели, обаче много сложно да изчитане. И Дежонг. В тибетският будизъм шамбалската традиция е залегнала с текстовете Кала Чакра, за които се счита, че са били предадени на краля на Шамбала от Буда преди да се върне в Индия. Както може и да се очаква, при такова чудесно и обсипано с легенди място има и голяма доза спекулация за точното му на местонахождение, защото едва ли би било открито едва ли биха открити координатите дадени на картата на Кронос, докато някои езотерици вярват, че Шамбала е действително място
с конкретно физическо присъствие на тайна дестинация на Земята, други предпочитат да гледат по този въпрос от гледна точка, че тя съществува в по-висша духовна равнина или измерение, нещо, което може да се нарече и друго измерение на пространство-времевото, на пространство-времето, граничещо с нашето собствено. От друга страна, някои си смятат, че Шамбала представлява състояние на съзнанието по същия начин, както някои описват и свещеният Граал. Трябва да се отбележи, че има определени записани случаи, при които различни хора, живеещи в западните общества, са имали видения за място, което силно напомня на Шамбала. Виктория Делапейдж цитира един много интересен случай в нейната книга «Шамбала. Удивителната истина зад мита Шангри-Ла». Случаят е изследван от доктор Рейнар Джонсън, който през 60-те години на 20 век събира на едно място стотици мистични преживявания от първа ръка. В едно от тях става дума за млада австралийка с психични способности, която е спомената само с инициали ЛК. Тя пише, че на 21 години е започнала да посещава място, чието име било познато като нощно училище. През нощта тя прелитала в съня си до това място, чието местоположение иначе тя не знаела. След като пристигнала там, тя се присъединила към други хора в танцовални упражнения, които тя по-късно разпознава като подобни на дервишките упражнения, преподавани от Горджиев. След няколко години тя преминала в друг клас, където била обучавана на духовни уроци, които били записани в Великата книга на мъдростта. Години по-късно, след като започнала да проявява интерес към мистичната литература, тя осъзнала, че действителното местоположение на нощното училище вероятно е Шамбала. Елка имала и други видения, при които тя видяла нещо, което приличало на гигантска антена, която се издигала от Земята дълбоко в междузвездното пространство. Основата на тази антена била в Памир или планините Тяншан, региони, които традиционно се асоциират с Шамбала. Тя била отведена до антената от невидим водач и видяла, че на практика това било колона от енергия, чието клони били различните маршрути, водещи до други светове. Те били маркирани от геометрични фигури, като кръгове, триъгълници и квадрати. Според Елка в тази антена не била нищо друго, а представлявала портал към други времеви линии и други региони на Вселената. Скъпи приятели, материалите, които излизат по адрес на Шамбала и на Агарта, са изумителни. Искам да ви наведа на вниманието или да акцентирам върху доста ценната информация, която в момента представлява и научни анализи на редица сериозни автори. Оказва се, че имаме хора от нашия свят, които са попадали в долната страна или по-точно в така наречената Агарта с столица Шамбала. И то един от нашите съвременници, може да се каже, е небезизвестният професор адмирал Ричард Бърт. Вие си спомняте, когато разглеждахме НЛО и Третият райх, там аз показах видеодокументална хроника, отнасяща се за експедицията под кодовото наименование Хайх Джъмп, която беше осъществена от американците 46-47 година. Да, наистина беше важно да си напомним, уважаеми зрители, днес е 6 септември, денят на съединението на източна Ромелия с България, и нека този празник да ни е честит и нека да ни е свят, защото знаеме колко много кръв беше пролято за майка България и как трябва да я пазиме днес. Искам да знаем и още нещо. Най-важното, което предстои в рамките на нашата територия, скъпи приятели, е това, че ние осъзнатите, ние зрящите, ние, които искаме и радеем
България да се превърне в един духовен център, трябва на всяка цена да успеем да сторим това. На всяка цена, тук и сега. Моментът е настал. Продължавам с тематиката на това си предаване. Споменах ви, че Ричард Бърт предвождаше тогава експедицията High Jump до Южния полюс, до Антарктида, под пряката директива на Пентагона. Флотата, която беше поверена да командва адмиралът професор Ричард Бърт, се състоеше от няколко линейни кораба, самолетоносач с 30 самолета, подводница и какво ли не още. Нека да сложим малка паузичка тук само, защото искам да спомена нещо важно. Моля оператора, сложете пауза на видеоматериала, защото тук трябва да чета друг материал. Така, благодаря. Искам да кажа, скъпи приятели, че онова, което адмирал Ричард Бърт направи тогава, а това е зимата на 1946-47 година, беше ужасяващо. То потресе целият западен свят, който беше компетентен по отношение експедиция High Jump. Защото точно когато тази флотилия с над 5000 матроси и офицери беше навлязла в водите или в акваторията на Кралица Мод, беше посрещната от два необикновени летателни апарата, така наречените летящи чинии, които с изумителни маньоври само за по-малко от 20 минути превърнаха американската експедиция почти на дреб. Онова, което оцеля адмирал Ричард Бърт, успя да върне на територията на САЩ, но експедицията беше разчетена за 6 месеца, а тя не можа да изкара и 2. Тогава Ричард Бърт предупреди Пентагона, а също и Американският конгрес, че тези кораби или тези обекти, които излизаха от под водата, можеха да взимат и да преодоляват огромни разстояния за отрицателно време и че Америка, ако държи на себе си, трябва да отработи това предизвикателство час по-скоро и с каквото може. Но малко по-късно, скъпи приятели, адмирал Ричард Бърт, това е датата 19 февруари, летейки над Северния полюс със свой самолет, без изобщо и да подозира, е попаднал в така наречения северен пространствен коридор, който влиза навътре в под земята. Защото той, когато е прелетял там не знам колко мили, забелязал, че вместо да гледа отдолу под него снегове и планински масиви покрити с лед и сняг, той гледал едни цветущи картини, наподобяващи оазиси. И изведнъж пред него се появил кораб във формата на летящ диск с знаците на нацистска Германия, забележете, и на чист английски език, но с немски акцент, му било подсказано да последва този кораб, защото е трябвало самолета да бъде приземен. И когато летящата чиния показала на адмирала как трябва, или по-точно къде трябва да приземи самолета си, той бил удивен, когато към него тръгнали същества, високи, красиви, от така наречените блондини, които имали изключително излъчване. Да не говорим за това, което видял под земята. Той видял един приказен свят, една хармония, която ние вече отдавна сме загубили на повърхността на земята. И бил отведен, забележете, при ръководителя на тази цивилизация. Оказва се, че по подсказване това са оцелели атланти и лемури след катастрофите. Те живеят паралелно с нас, но под земята. Защото и според съвременни, много сериозни учени, планетата ни под 1200 мили надолу по посока ядрото й е куха.
И тази кухина не е никак малка. Адмиралът забелязал светлина от изкуствени слънца, забелязал цели равнини с изключителни реколти. Там го почерпили с невероятни сокове, жизнено поддържащи сокове, животоподдържащите сокове от серията амброзии, това, което пиели боговете. И му било предадено, че когато се върне, че той е допуснат умишлено от подземните. И че когато се върне, той трябва да отиде и да разкаже на надземните, или по-точно на управата на САЩ, какво е видял. И да ги предупреди, че подземни жители има, че Земята е изключително хармонична структура, надолу в определена дълбочина, и най-важното, че подземните са много по-високо развити в технико-технологично отношение от нас. И още нещо, че тези подземни жители много внимателно започнали да изследват човечеството, което навлязло в атомната ера. Повтарям, това събитие се случило малко след двата или по-точно трите ядрени удара по снагата на майка Гея. Самият адмирал изпълни изключително точно това, за което бил помолен, приятели. Но когато започнал да говори на онези високопарни типове в Пентагона, сигурен съм, че са присъствали и конгресмени, сигурен съм и още нещо, че те са му се надсмяли или пък най-малкото са го погледнали снисходително и пренебрежително, но тези, които, не може всичките да бъдат тапанари, тези, които имали акъл да мислят и разбирали за какво става въпрос, предупредили адмирала да си затвори устата и въобще да не говори никъде за това, което му се е случило. Оказва се, че в долната земя са прониквали още десетки земляни, които са били допускани до вътрешната земя. Ще ви спомена за двама американски журналисти, чието имена аз не помня, но много добре знам къде е материала, защото сега се сещам за него. Те попадат в долната земя по желание или по-точно по повикване, по телепатично повикване на онези 24 мъдреци, които винаги заседават през определен период от време в столицата на Агарта Шамбала. И когато били допуснати там, или по-точно когато се развила, те били на експедиция, забележете, и били в Хималайте, и там се развила буря. И когато считали те двамата, че са загубени и че могат да загубят и живота си, се появило някакво малко джудже, което само показало със знак да го следват. Изведнъж снежната вихрушка отихнала, те влезнали в едно сухо и изключително топло място. Това джудже ги отвело в една огромна аула, където седели 24 мъдреци, едни красавци с побелели коси, дълги почти до кръста, с дълги бради почти до пъпа, седели и ги гледали. В средата на тази аула имало някакво езеро. Единият от мъдреците направил знак на двамата да се приближат. Когато се приближили, той показал отново със знак, че езерото може да светва като екран на телевизор. А тогава телевизия все още не е имало. И изведнъж те видяли планетата в космическото пространство. Майка Гея как си се върти спокойно. И в един момент включен бил конкретен проектор, който осветил буквално техните жилища, жените им и децата им. Те били изключително шешардисани. Когато им било показано какви опасности грозят планетата Земя в чисто екологичен аспект и били помолени да отидат да разкажат, те същото сторили. Тогава се насложила и
втора информация или по-точно информация от втори източници, за което американците пак отново имат грях, че са я скрили от американският народ първо и след това. Говорим за американската управа или за глобалната мафия, която тогава е започнала да се развихря. Знаете, от средата на 50-те години още какво стана. Беше създаден и Мажестик 12, беше подписан договор с Грейовете от администрацията на Дуайт Айзенхауер и още какво ли не. И след това същия този Айзенхауер, когато 60-та година слезна от поста президент на САЩ, предупреди най-тревожно американската общественост да внимава много с току-що създадения военно-промишлен комплекс на Съединените щати, който до ден днешен друса планетата с 9 по Рихтер. И ето за какво става въпрос. И ясно е едно, и то е най-важното. Патриша Кори, споменавал съм ви това име, една великолепна американска контактьорка, ни съобщава онова, което казват сириусяни и други представители на извънземните светове за Агарта. Нека от този момент отново да включиме моя материал, за да продължа да ви осведомявам. Ето какво се казва в материала на Патриша Кори, известен като под заглавието "Възходът на Атлантида". От хилядолетия насам вътрешните нива на вашата планета, т.е. говорят извънземните, са населени от забележителни колонии изящни растителни и животински видове, някои от които са вашите отдавна забравени предшественици от Атлантида. По-голямата част от местното население, живеещо в гъсто населения крайбрежен район на континента, загива при последния ледников период, края на втория цикъл на Атлантида. Значителен брой планинци обаче оцеляват, намеряйки убежище в топлината на вътрешното тяло на Гея, защото континентът Атлантида бил набразден от голям брой галерии, водещи към вътрешните земи на планетата. Трябва да ни е ясно, че вече са открити достатъчно тунели и онова, което говореха зли езици или по-точно добрите езици в България, че България е пронизана от тунели, от цивилизации, които са били много по-високо развити от нас. Ето, намериха се два такива. Един, който започва от Странджа, минава през цяла България и отива на север. И другия, който се твърди, че пак започва от Странджа и отива до Гиза, до платото Гиза, до пирамидите. Но нека си продължим мисълта тук. Подобно на много същества из целия космос, първоначално се смятало, че великите миграции на вашите предци в пещерните земи са временно оттегляне, за да и се изчака отминаването на природните катаклизми на повърхността в безопасното убежище в вътрешното същество на Земята. Вярвали, че там ще намерят сигурен послон и че ще открият начин да оцелеят, особено след като замръзналата повърхност на планетата се превърнала в място, което било негодно за живот, и тези, които дръзнали да останат отгоре, били обречени на сигурна смърт. Нямало къде другаде да се отиде, но когато започнали да навлизат навътре, много от хората, които се евакуирали от повърхността на Земята, разбрали, че са открили един подземен рай. Сякаш животът в суровите условия на повърхността бил само едно изпитание, което те издържали и след това в известен смисъл отишли на небето. Забележете. Искам само да отворя една скоба. В изказване на немският адмирал, командващ военноморските сили на Третият райх, адмирал Дьониц, той споменава 1943 година, забележете, следното. Там, на другия край на света, ние намерихме истински рай за нашият фюрер. Ето и тук се споменава за рай, защото се оказва, че немските подводници, влизайки в едни огромни или преминавайки през едни огромни тунелни преходни съоръжения, са попаднали в изключително благоприятна зона,
която едно, че била куха и второ била затоплена на 17-19 градуса. Тук, както ви прави впечатление, става въпрос за същото. Там, в богатия подземен свят на континента, атлантските заселници открили всички геофизични елементи, необходими за оцеляването на замръзналия континент и на неговите обитатели. Вътрешната земя била топла и тучна и когато проникнали по-дълбоко в нейните недра, за свое удивление открили изобилие от вода. Най-напред потоци, а след това реки, които накрая ги отвели до бреговете на голямо море, което било населено от някои доста необичайни форми на живот. Ще кажа, че скоро беше открит един подземен океан и това нещо направиха руски учени. Те твърдяха, че под този нашия световен океан днес, състоящ се от няколко морета и океани, се намира друг подземен океан. И това, което виждате, скъпи приятели, в материалите, които съм ви приготвил, не е нищо друго, освен подземни тунелни проходи, които са правени с изключителен майсторлък от изключителна технология, която ние въобще днес не владеем. И се оказва, че онова, което твърдяха някои вещи по въпроса подземни тунели, те твърдяха, че планетата Земя е пронизана от приблизително 1500 тунелни прохода, които просто се кръстосват като паралели и меридиани на под повърхността на нашата планета. Ето сега ще прекъсна отново, за да минат и новините. След това продължаваме. Още малко ще продължа с твърде интересния материал за Агарта и Шамбала, скъпи приятели, защото ще намекна за нещо много важно. Прави ли ви впечатление, скъпи приятели, че онова, което се говори в приказките или така наречените митове и митологии на народите се сбъдва, или по-точно, че това е една добре прикривана или достатъчно изтривана информация, която ние е било речено да не узнаем, но Вселенския закон ни идва светкавично на помощ. Не се гаси той, що не гасне. Не може да бъде скрита истината. Рано или късно всичко става ясно. Точно заради това и Спасителят ни предупреди. Не си играйте на тайни, защото такива няма. Но кой да каже на човешкият нещастен елит в лицето на онези, които се правят на по-велики от боговете, че такова нещо просто не е възможно? Кой да им каже, че техният край вече е дошъл и че те трябва да сдадат поста? Да, и ще го сдадете. Просто няма къде да отидат тарикатите, защото живеем в сюблимни времена на решителни трансформации. И така, аз ще прекратя до тук. Видеоматериала има още малко какво да покаже, но понеже времето отново ми бяга, само ще допълна по темата на моето предаване днес следното. Не само, както виждате, скъпи приятели, не само извънземните цивилизации от космоса, така наречените представители на Галактическата федерация на светлината, притискат глобалната мафия в лицето на онези тарикати отвъд океана и не само там. Но и подземните вече се бунтуват, или по-точно и те слагат ултиматум предупреждение. Защото според тях, според последните им предупреждения, се оказва, че планетата Земя се намира на един много опасен вододел предел и че ако се прегази той, тогава и те ще се намесат. Виждате ли Менгемето колко силно притиска тарикат човечеството днес? Защото глобалният елит се е самозабравил отдавна. Тук в този материал аз срещнах потресаващи предупреждения за онези, които дълбаят природните дълбини и изваждат безценните богатства на майка Гея. Оказва се нещо друго обаче, че всичко онова, което се граби или се извлича от недрата на царството на Плутон, т.е. подземята на майка Гея,
представляват изключително хармонирани с нейната същност, така наречени земни маси. В тези земни маси, знаете обаче, какво има? Има диаманти, има безценни метали и минерали и преди всичко онова злато. Онзи жълт материал или метал, който е побъркал и продължава да разбърква умовете на глобал мафиотите. Защото кой ли знае как, обаче те са се себе излъгали жестоко, като са си въобразили, че техните костюмчета, т.е. телата им, ще бъдат вечни и те ще бъдат вечните собственици на тези богатства. Нищо и половина. Виждате, че тази примитивна раса с нейната измислена цивилизация, защото ние нямаме цивилизация, ние хората, човечеството, представител на петата раса, нямаме цивилизация на планетата Земя. Запомнете това. Ние живеем или по-точно сме създали едно модерно, жестоко варварство, което безчинствено съсипва природните богатства и хармонията на майка Гея. И щом като е така, краят ще бъде неминуем. Следователно, още малко, още една минута ми трябва. Следователно, какво казах одеве? България е пазвата на Бога. България е парче от рая. За това място, или по-точно за земите на майка България, ние, сегашните обитатели, без да подозираме, носиме отговорността как го стопанисваме. И тези, които са си въобразили, че могат да правят трикови комбинации, продавайки и препродавайки безценната българска земя, напоена с кръвта на хиляди герои, ще минат метър. Толкова хитро онези ни следят. О, бедна ви е фантазията, нещастници! Става въпрос за онези, които вършат тарикатските си номера в името на собственото си обогатяване. И приключвам с израза. Богат е не този, който взима от другия и от другите и граби цели народи. Точно обратното. Богат е този, който дава на другия и на другите, и на цели народи, и на цялото човечество. Това е истинския мултимилиардер. А не такива жалки поплювковци, като глобал мафиотите от серията Ротшилдовци, Рокфелеровци, Дюпоновци, Моргановци и така натам, и така натам. Не са никак глупави нашите учители, които си отидоха с по една тога, които изобщо и не посегнаха към богатствата на майка Гея, защото ако беше смисъла на човешкия живот да се грабят планетарните богатства, да се отварят фирми, корпорации и банки, те първи щяха да го направят. Прав ли съм, скъпи приятели? Няма начин да не съм прав. И не защото аз ги казвам тези работи, а защото това са всевечните истини и израз на космическите закони, които могат да ни спукат главите и да ни отнесат като стой та гледай. 19:08 минути, скъпи приятели. Не сме се виждали и чували с вас от повече от месец. Така че заповядайте, включвайте се в ефир. Задавайте вашите въпроси и никога не забравяйте за 27 септември, защото аз се обръщам с молба към вас. Направете така, че да ме изненадате или да изненадате инициаторите на тази конференция, защото другия път ще дойде тук и доктор Румен Стоилов, който ще поднесе един много интересен коктейл за тази конференция, да дадете там и своя дан. Ние търсиме будните хора, които да дадат. При нас не е така като при онези, които управляват нашето съсипано от такива като тях и от тях общество. Тези, които дават, на тях им се сторва път, защото са по-достойни, защото могат да дадат нещо изключително важно. При нас ще бъде завинаги така. Дайте, скъпи приятели, и ще получите онова, което се нарича още повече, за да го дадете на другите. И затова Емил Димитров изпя великата си песен «Ако си дал». Заповядайте, включвайте се. Така.
Ако се оказва, че имам зрител, нека бъде включен. Или отново жегите и топлото време не позволяват на водещия Стаменов да има по-широка аудитория. Да, слушам ви. Господин Стаменов, вие ли сте? Аз съм. Заповядайте. Намалям телевизора. Намалете и говорете. Намалям телевизора. От Габрово Донко Денев ви се обажда. Така, господин Денев. Аз ви се обаждах за когато извиках извънземните на майтап, пък те дойдоха наистина. Така. И когато ви казах, че като ходих за гъби, едно малко колело около метър беше, обаче никой, добре, че отидох по-късно, защото нямах възможност и тогава радиацията, може би е имало радиация, която се е разпръснала. Но колелото си стоеше, аз седнах и бях просто изумен, защото съм виждал такива малки колела и големи колела по телевизията. Но никой след моето обаждане, никой не се обади да се поинтересува, да му обясня точно как стана. Извинявам се. Така. А вашето предаване е най-хубавото предаване в целия свят. Вие сте един прекрасен човек, един истински човек и аз се гордея с вашето предаване. Просто чакам го с нетърпение. Имам проблеми, че не съм здрав, заболекар ми взе здравето, не мога да дойда на конференцията, но дано я излъчите на живо, за да запознаете хората и нас, които не можем да дойдем. Точно така. Много Вие сте един прекрасен човек и тия неща, които ни ги казвате, са съвсем истина. Аз ви вярвам и всички хора, които са преживели дадени такива моменти като мен. Аз лекувам хората с билки, простатите на мъжете и така нататък. Казвал съм ви го. Хората са много болни, обаче лекарите, какво да ви кажа, гледат само за пари, гледат да нарушат здравето, а не да ги лекуват. Господин Денев, ние това много добре го знаем. Аз наистина ви благодаря най-сърдечно за топлите думи, които отправяте по адрес на предаването на телевизия СКАТ и на мене, но трябва да знаем и друго. Има един много честен лекар, не му помня името, но скоро прочетох какво каза той. Той каза, че съвременната медицина, скъпи приятели, унищожила много повече човешки същества, отколкото всички войни взети заедно. Това ме потресе. И за това аз знам, че Рокфелеровата машина за пари, която е много жестоката машина за сметка на човешкото здраве, защото наистина се трупат милиарди чрез всичко това, което е предназначено да ни убива, а не да ни лекува. Айде да не кажа всичкото, но поне 90%. Аз знам, че ние ще успеем да преодолеем и тази криза, защото майка България е билкарницата на земята. И ако един ден, дай Боже, да тръгне университетът на бъдещето, той ще има специален клон природна медицина и в него ще се изявяват достойните български лекари, защото все повече от тях разбират за какво става въпрос. Господин Денев, аз ви моля, ако ми имате телефона, обадете ми се след предаването, защото аз самия имам нужда да ви кажа от какво имам нужда от вас като лечител билкар. Следващ зрител. Заповядайте. Докато се подключи следващият зрител, мога да ви кажа още нещо по адрес не само на конференцията, а и на университета на бъдещето. Имаме изключително достойни сънародници в чужбина. Няма да изброявам имена сега, защото от съобразителност за дискретност знаете какви коварни черни сили кръжат навсякъде около нас и как дебнат като хищни акули. Но тези хора показаха, че първо България никак не им е безразлична и че второ,
тематиката, по която се работи, е най-важният момент за нашето динамично ежедневие. Ако успеем да наложим силата на духът си днес, нашите мисли, нашите чувства ще бъдат чути, стимулирани и подпомогнати. Пак повтарям, не друг, а лично свети Архангел Михаил да е пресветло името на архистратегът на Вселената. Нека бъде неговата закрила над майка България и над нас, тези, които са решили наистина този път в името на поколенията, в името на тези дечица, в името на тези велики духове, които изпраща Вселената тук, да можем да направим така, че да трансформираме обществото и да му дадем едно достойно бъдеще. А защо не и настояще? Имам ли зрител? Да? Прекъсна се пак линията. Не знам. Айде дано, имаме тук още 5-6 минути, дано да успее още някой зрител да се докопа до мене. Но, приятели, аз разбирам, че просто усещам, не разбирам. Усещам вашата сила и духовна мощ. И онова, което можем да направим, наистина ние ще го направим. Знам го това. Ало? Заповядайте, господине. Господин Ставанов ли е? Да, разбира се. Заповядайте. Господин професор, много отдавна искам да ви се обадя. Така. Ще ви кажа накратко за какво става въпрос. На 13 юли, понеделник, мисля, че беше, след обед говори един мъж от София, който искаше да се включи в предаването. Така. На TV7. И той ставаше въпрос, че за лекуване на някаква една болест има, която е спин, и чрез лекуване на някакви такова, чрез как не мога да сета сега, както и да е, дребно лечение. Кажете какво точно искате да кажете. Не мога да сета, на той човек е от София. Младо момче е на 40 години и сега, тогава е бил на 21 година и 19 години се мъчи да влезе във връзка с... Разбрах за кого говорите. Да. Този човек е много интересен, да. Да, и вие слушахте ли го този човек? Слушах го, да. И аз... Той той иска да направи някакво предаване, вика, дайте ми една камера, ще отида, ще се кача на един космически кораб. Ще му дадем и 2 камери, защото телевизия СКАТ винаги е откликвала на такива неща, защото това са безценни открития на българи. Аз само, че да ви кажа, нямам никакви координати на този човек. Дори намерете го, той е лесно от TV7 от 13 юли месец. Добре, благодаря ви за препоръката. Благодаря ви за... Може да го намерите, даже те казаха, че след това ще има предаване в... този мъж е много интелигентен, млад българин. На мене много ми хареса и ми вдъхна изключително доверие. Много интересно, той е много интересен човек. Много интересно е, наистина. И като почнаха да му говорят за образованието, той вика, сега няма да ми говорите, аз не съм дошъл. И вика, знам, че имам 2 висше образование, не искам това. И, искат, божествата, вика, искат тук да се направи лечение на целия свят с спин. Да потечат, вика, милиардите. Да. Чухте ли го това? Чух го, да. Чух го. Вика, даже го и прочетох. Беха го публикували някъде. Мисля, че... Така, благодаря много. Не знам дали ще имате възможност да го чуете. Ще се постара, господин, и аз ви благодаря, че ми напомнихте и една камера да може да 500 човек да снима. Вика, снимайте за това цяло. Денонощно го снимайте, вика, няма никакъв проблем. Те ще разрешат, вика. Всичко става чрез тях. Да, абсолютно верно. Много ви благодаря, господин. Това ще се постара да стане. Да, благодаря. Аз съм бургазия. Браво на Бургас. Ще се срещам. Браво на Бургас и на неговите хора. Като дойдете в Бургас. Ще дойда. Скоро ми се очертава. Благодаря. Айде да опитам още един зрител да се включи, че гледам 19:19 по този часовник. Ще имам ли още един зрител или да отидем... Ало? Да, заповядайте, господин. Добър ден. Добър ден. Давайте бързо. Слушам вашето предаване и просто искам да ви задам един въпрос.
Казвайте. Аз съм... Вие познавате ли... Знаете, че България като древна страна е имала коренно население. Най-древните... И то не кое да е, а основното коренно население на планетата става въпрос за петата раса. Да. Знаете ли нещо за родарите, такъв етнически етнос в България, които според мен са представители на тази цивилизация? Родарите. Да, чувал съм за тях, но конкретика... Група родари, най-старото население. Това е най-старият етнически народ на представители в България, които са третирани несправедливо като цигани и срещу тях в момента се оказва голям натиск, като се желае тяхното духовно унищожение. Това са според мен, искам да чуя вашето мнение, това са представителите на най-древната цивилизация по българските земи. Моето мнение съвпада... вашето компетентно мнение. Съвпада с вашата информация и още нещо. Ще ви осведома, скъпи приятели, че по-миналата седмица се оповести фалша на гръцката цивилизация. Оказва се, че някой съвсем целенасочено и систематично е ограбвал цели народи, особено траките, за да си прави своя висша цивилизация. Ние тук, или по-точно земите на днешна България, носят ключово значими за цялата човешка цивилизация. Добре? За цялата човешка цивилизация постановки. И това, което е оставено тук, то стои. И чака своето разрешение. Ние ще бъдем щастливците. Усещам го. Скъпи приятели, вярвайте, че ако обединим колосалната си духовна мощ, ние, потомците на българите, можем да сторим цяло чудо. Няма къде да отиде света, ще го признае. След малко тук ми се подсказва, че ще има още едно прекъсване. Ще го видим и него. Но много моля, преди прекъсването, направете така, елате повече на конференцията в Пловдив, над 500 човека залата може да побере, ще имаме и концертна програма, но ние ще се постараем да дадем една платформа, която вие ще обогатявате. И това е платформата на Университета на бъдещето и на смисъла, защо трябва да спасим майка България. Започваме ли да запускаме и поредния материал? Добре, имам още малко. Обръщам се и към българите в чужбина. Наистина много благодаря за всичко това, което казахте, че сте решили и че ще отдадете в името на тази велика кауза. Обаждайте се, търсете ме, ще се включиме по скайпа и ще решиме един изключително ключово значим въпрос. Вие ще видите, че и онези, които представляват институциите, след като се убедат каква велика работа се започва, и те ще дойдат. Защото колкото и да е, и те са родени тук. И тя ги кърми тази матрица. И вече мисля, че са усетили, че носят отговорност. Ето за това става въпрос. И преди да си кажем довиждане, скъпи приятели, аз наистина знам, че вие ще ме изненадате изключително положително в неделя на 27 септември. Затова ще повторя, че другата седмица в неделя съм поканил доктор Румен Стоилов да изложи в конкретика платформата на тематиката, по която ще протече конференцията. Аз от своя страна ще ви изложа една част от програмата на Университета на бъдещето, защото той е нашият най-важен смисъл сега в момента. Силата на духовността ще спаси. Силата на красотата ще спаси и света. Благодаря ви за вниманието. Вие бяхте с поредния випуск Дневниците на уфология и с мен Стамен Стаменов. Довиждане до следващата неделя.